и бургаски предприятия спряха работа за час в знак на протест. Едно от тях бе за производството на вентилатори и метални компоненти. 95% от продукцията на завода се изнася за Западна Европа, като има договори и лимити на цените, които трябва да спазват. Смятам, че съм работодател на Комисията за енергийно и водно регулиране, защото тя получава пари от данъците, които плащат аз, то всичките тези хора. И като тяхен работодател им казвам, че и имам задача за тях, че цената на енергията, която в момента за нас средно е 13 стотинки на киловат час, тъй като плащаме по средно напрежение, трябва да стане в рамките на около 9-10 стотинки. Ако това не се случи, този работодател ще бъде принуден да съкрати 15% от персонала. В момента в предприятието работят 85 души. Повечето имаме кредити с деца, с родители, за които трябва да се грижат.